нареждате като каруцари и трябва да впечатлите в случая мен, като един варненски гангстер. Бъдете спортсмени, съритайте в тъшаците, Бог да е с вас, сцената е ваша. Брат ми, отдавна тебе съм те май нападал и в момента ще загубиш отчибания батъл. Копеле, ще ти бия дори на скрабъл. В момента губиш пред любимият си рапър. Или просто ви са нече, бе балъко. Просто ви са в момента ти е яко пред дълъгато. Или просто ви са ще те клатим. Както те клатя пред него, така и пред математик. Миналия път, защото единственото нямаш никакви рими. Копеле зад гърдът, защото единственото вися, ти си от курви лесни. Демо версия на Елвис Пресли. Сега влиза малката искра, ей така, дайте му вода, да гася сега пожарата на сцена халетри. Батинка, дай биричка да пина, вижте го, пропаднала душа от шака, где ни чух ся. Батинка, вижте го искрата ся, как прави на рейда някакви шано, МС рапета, пародия на пишлемета. Ей, батинка, идвам сега да те увъртя така. Влиза малката искра, да повтарям ти някакви шано неща, да ги разбереш, тото толкова ти побира малката глава. Нещо напомняш ми на гълъба, обаче без крила не можеш да летиш, оставам та така. Много шум за двамата участника. Сега тук... Може ли, надъхан ли, за да ти дам още един куплет? Да. Ще чуем още един път нашето момче, само така искам да го преслушам. Готов си да ядеш, а? Трябва да загрея малко, чакайте. Йоу, батинка, влизам на срещката. Ей така, МС-то с малко време, деца учил да рапираха. Тъжна гледка, сваля му 4 годишната кариера. Кво стана, сега не са научи нещо даскало на граматика. Викайте ми аритметика, учата така останати без шапка ся. Да те дръпна за дупката на флеша, вижте го, влача го, все едно влача кола. Да, силата ми толкова е, братле, за това смазвам те като подметката. Влизам ти така от космоса, викай ми извънземно, стрелям те с бластера между очите ся, нищо, че не виждаш светлина. Браво, Томче, браво. Искаш ли да отвърнеш на това? Аз трябва да обръщам. Не, дали искаш? Добре, окей. Айде. Йо, защото виса на майка си, знае голямата си грешка. Брат ми, гледай аутфита, купен е от Бершка. Абе тежко бе изглежда, защото вися копеле, хуя ще си наместя. Между вися двете ти бузи, защото вися ток няма какво да закуси. Или просто вися, абе майка ти деба, в момента си дошъл за колко? 50 лева. Абе колкото толкова, аз пуша си джонката, докато пуши ми коркома. Или просто брат ми пишам от двойката, брат, в туалетната с принцовката с опойка са такива като тебе, защото няма ли време, защото вися копеле, ще ти шибам като някакво бебе. Благодаря. Мисля, че моето мнение е, че сричката е много по-над нещата. Братле, Рип...
липсват ти рими, липсват ти пънчове, но виждам така, имаш потенциал. Следващия път искам да го биеш, да не му съдия много самочувствието, нали знаеш. Благодаря много.